Здравейте! Днеска ще направим опити разделено по части. 3 ще бъдат разделени по части. Първо ще покажа как ще бъде, Опит с яйца. ако ми работи опита. Така ще бъде, но трябва да сложим купче на сол. Опит с яйца и ако посолим, би трябвало да остане изправено яйцето. И трябва да е малко по-така. Стана, как стана? И Как стана, ако му направи, то не става? ще духам леко, да видя да не изпадне. Я по-силно. Всичко направихме в сол. Нищо, давай по-силно. Все още стои! Да. Добре. Я дигни. Чакай, сестрата да ми го сложи. И аз я... Трябва нужда от повече сол. Добре, я посоли и опитай на обратната страна да видим. Добре. На острата страна. От тук посоли. Добре. Вече пробвам на обратната страна. Стига. Да, правя го малко повече. Падна. На острата страна ще опитам. Ръцете ми с сол. На острата ще трябва малко да събереме. Не. Става! Става! Вече последно ще дърна всичка сила. Добре, стига. Следващи стои право. Добре, айде опит едно, успешен. След малко втори опит. Да, казваш, ще разделим на части, зато и